До тогава мастилата били на водна основа, той изобретил такова на маслена, за да може да намастилява металните букви, да се задържа върху тях. Нанасал го ето по този начин върху едни кожени тампони. Тампоните били направени от кожа, но интересно в случая каква е кожата, ти не се обажда. Кожата била от куче. Защо от куче? Кучето е единственото животно, което няма потни жлези и не се поти, както аз се пота в момента като Веско Маринов. Така че кожата няма пори и мастилото не напива дълбоко в кожата, остава по повърхността й, което и било необходимо на Йоханес Гутенберг, за да може чрез тампоните да пренесе мастилото върху вече подредените в талера букви, подредени в строги редове, в смислен текст, със смисъл и съдържание. Намастилява хубаво буквите. След което там под един голям тежък камък Йоханес Гутенберг си държал хартията, за да му е винаги изправена. Дигни камъка, моля те. Браво, много си силен. Дай ми едно листче хартия. Благодаря. Да, как дигнах камъка? Нали видяхте, че не го дигна той? Камъка се дигна сам. О, не е сам. Камъка го дигнах с помощта на едно приспособление, което по-големите са го учили, по-малките ще го учат след няколко години в училище по физика. Това е? Лост. Лост, да. Това е лост от втори род. Поставях личното хартия върху вече намастелените букви. Поставях върху него едно парче плат. Бутал талера под тежката плоча. Сваля до упор.